Къде? Бак. О, сега имам 18 FPS, защото записвам. О, не. Там, сега записваш ли? Записвам в момента. О, не. Ето, виждам го, че ще изпреваря. Той е долу на Джордо. Не мога ударя, моля, удари ма. Къде си ти? Ето му върти. Чакай да го стигна. Да, стигна го. Атка. Само така. Пак ли? Изчезна ли? Мамка. Пак ли? Фак. Мощно. Аз ще ядем. Ще чакаме. Имам сега в момента 29 FPS, пак е добре, нали? Той ще се бакне, той ще се бакне. Джереми. Кажи ко. Каква сега? О, не дей. Ще му пращаш телепорт? Айво. Някакъв дойде пред мен. Йо! Иво. Ела и тук трябва. Две човечета сега вижда. Стрелци си гледам. Просто стреля. Иво, убиха мама, ако не взехме шахне спет, нали? Да. Аре, ела. Ау. Чакай, видя, може да те удрям. Пак ми лаги нещо. Да, мога. О, стига. Гледам само. Това е моето момче. О, чакай си пуснах екстра. Да се телепортирам ли при това да те телепортирам да го изчиластрим? Давай. Чакай да отида до хома. Знаете, пращам телепорт. Това... Чакай. Давай, веднага приема обаче. Секунда само да си взема една ябълка от къщата. Добре. Да иззема една. Да се случи още липа. Той си носиш ябълки в себе си колкото такова. Тъпа. Фът прати пак. Джереми. Приеми. Час да лапна една ябълка. Чакай още малко. Хайде бе, какво направи? Чакай. Ще го бием ли? Да, ще го бием. Не, още го няма да го бием. Ето го. Ето го и той. Убил го на лесна вещ. Биг бос умря. О, Иво, взима на това айтем и че не тъпи съм. Аре бе. Какво прави? То се горе на такова. Искаш да го бутна долу да го изчиластриш? Айде, приеми ми. Искам да съм приятел с него. Аз не искам обаче, аз не искам да съм приятел. Съжалявам, че трябва само да отидеш да го набиш. Те ще ми е такова. Значи двамата сме по-лапаначи, тъй ли? Не, аз съм с тебе. Добре, приеми. Просто не искам да се карам с него. Хубаво, добре. Бутни го на шега. Да, даже ябълка. Даже ябълка ми даде. Аз ще ме там го изчакам. Виж сега, сега ще опиша къде се намира. Зад мощчето, чакай сега. С екстрия, намира се една кула. Отгоре сме двамата, аз се виждам. Обърни се. Ето. Значи се горе с ендер. Как се телепортна, Драгон, скоро се телепортна. Вземи си, да идвам ли? Чакай. Вие сте отгоре, тъй ли? Ето това. Може да го добавя да бием Драгон скил. Его Драгон скил. Умря. Майко диамантен. Остава мараба. О, бият ме. Пак умря това глупчето си глупче. Убили го? Да. Без проблем. Значи бих бос ма дразни яко, много ма бие коварно. Аре, че няма ли го путиш накрая го отрепя? Кой? Оня там, дет си горе. Не, че то се пич. Пич, за мен е изрод. Отивам в къщата в една идеята, отивам горе и двамата го убивам. Не. Ти би него. Да бе, ще бия него. Ама ако ти го защитиш, тебе ще почна да бия. Не, аз ще седя в кралчета, ще гледам. Не, ще се махне, за да може да кричи, че аз съм бил. Ще клецам. Всъщност уби и мене. За да може да си проличи, че е такова. Айде, фърли хендер перлата. Фък!
телепортна отзад. Иво, не мога да се телепортна до вас. Можеш би. Мога, защото в фрагменти билото навсякъде ме насочил само никакъв. О, да, няма да хвърля телепорт. Офо, хом. Вземем две ендерперли. Да, изправя вече. Да, какъв? Варп. Къде сте ви? Я да видя сега. Ага, там сте начали, добре. Короче, някакъв диамантен. Ого, диамантиния, коста, мараба. Биг Бос Майн са вече. Трима са, Иво, трима са, нали? Да. Иво. Трима сме. Аз е Маля, някой ме запали! Мамка му! Видя ли как се чува? Иво, те оглеждат ли се? Чакай малко. Да? Изядох си баницата. Кому да е? Dragon Skill! Всички се запалиха, Иво! Анти, Dragon Skill е там. Видя ли направи Dragon Skill? Боже, додори всички ги запали, всички паднаха. Анти, да я губим. Айде, скачай. Ще го пътна. Не, те чакай, той е тук. Иво, той. О, момия! Той не почина. Искам да починиш, бе. Абе, ей сега една така звука. Айде! Биш, ма, аз съм пред тебе. Чакай, иска да хвана този драгон някакъв скил. Някакъв Dragon Skill, не. Он е долу. Добре. Аз съм на нормално доста. Не, много ме е трудно нормално. Ти снимаш ли? А? Ти снимаш ли? Да, снимам в момента. Оле. Не разбера това от 5 минути по нищо. Гледай ги долу. Умря! Кой умря? О, фак. Ау. Dragon Skill! О, what the fuck? Мамка му! Как е дошъл тук, бе? Телепортната малко. Маличък, оставяме на половин сърце. Не, вътре. Ще предложа нещо. Какво? Познай. Какво? Свързано е с мяч. Не. Yes. О, съжалявам ти, не. То спътни. Утре повече няма да слугувам за теб. Какво повече? Няма да ти слугувам. Ти преди, айде идва да ги видим. Майко! Всички са тук! PvP машина е афъка, бързо ела! О, подпали ма. Dragon Skill ма подпали. О, фак. Хом. Шит. Това не ми харесва. Това е ябълка. Сакай да дихам. Майко, човек, тук е много трудно. Мене като се бие и им става по-трудно, в смисъл по такова. Спирам записането, че трудно е се би. Майди, чао, хора.